Така да се каже, градовете се създават от писателите, които живеят в тях. Общо взето всеки окръжен град при социализма специално и по-късно си имаше литературно списание. И си го поддържаха. Нали? Връзката е такава, че това е списанието на града. То не е толкова важно за писателите, колкото за читателите. Доколкото знам, 1979 година писателското дружество, тогава председател бил Недял Корданов и секретар Христо Фотев, мисля, че решават да издават литературно-художествен алманах. И тогава условията са били други. Извършва се известна там подготовка и така нататък и разрешават им. И почват първия брой за 80-та година. Според легендата името е дадено от Недял Корданов, цял следобед са умор и накрая той е предложил море. Тъй като той, така да се каже, по-далече от центъра, от София, е било и по-свободолюбиво. Пущали са, така да се каже, в кавички забранени, защото забраната беше вид цензура, нали? Но, и затова тук са издавали автори, които в София не могат да излязат централния печат, литературен. Това са списания Септември, Пламък и Съвременник и така нататък. И затова в Бургас са излизали такива поети, да ги кажем в кавички забранени, като Константин Павлов, Иван Радоев. Аз се занимавах с рубриката, която беше да представям мои колеги. Пишех есета за така мои колеги художници, които, нали, някои от тях бяха много изявени, други бяха по-млади, така като вече тъкмо навлезли в творческия живот тук на групата на художниците в Бургас. Това списанието излизаше тогава на година, излизаха 4 броя. Нали? Събираха се, защото нямаше средства много за такива работи. Но въпреки всичко, ние тогава плащахме хонорари на тези, на които отпечатваха нещо, нали, пишеха и т.н. Списанието даваше хонорари, което беше все пак скромни, разбира се, но хонорари. Този алманах просъществува до 1992 година, 12 години беше. Последните редактори, главен беше Христо Фотев и заместник главен Енаки Петров, Стоянка Грудова. Те издържаха, така се каже, една година и половина-две. След което решиха да го закрият от общината този алманах, което е така срамна страница в културната история на Бургас, тъй като да уволниш Христо Фотев е меко грозно. След това създадаха някакъв хибрид, така нареченото маринистично списание Море, което издържа 17 години. По принцип временните работи в България са вечни. След което се обяви конкурс 2009, т.е. 2008 се обяви конкурс и го спечелихме ние, нашия екип. Аз, Росен Друмев и Георги Ингелезов. Всички очакваха, между другото, да се провалим и не се провалихме. И го направихме едно от най-добрите в страната.
А сега напоследък вече в Средец, например, се направи литературен курс тази година за Янаки Петров, който е прекрасен детски поет. Има го в читанките вече. Тоест тези хора, които 1992 година ги изгониха от Алманаха, и Фотев, и Янаки, и така нататък, дойдоха години, когато ще се гордеем с тях. Друго беше положението, тогава. Друго беше изписанието. Беше според мен по-бургаско. Сега стана малко по-елитарно, като представяне на големи литературни сега там. Величие, работи, чужденци и тъй нататък. Има и бургаски автори, разбира се, но стана така малко, как да кажа. Млади автори по-рядко намират място в списанието. Или аз имам от тия новите списания. Сега тук има и за изкуство се пишат работи, но не е това, което беше делало го взем. Друго беше тогава. Иван Димитров е представен с две стихотворения. Едното е изпращане и има посвещение памет на дядо. А другото е послепис. Нали? Тогава това е в рубриката на списанието. Първо списание млади автори. Значи, като говорим за поети на Бургас, трябва да говорим за духовността. Не само българската, а изобщо за духовността. За мен пише онзи, който е свръхчувствителен и отреагирал на света и на себе си, разбира се, с необходимата вибрация, която е свързана с духа задължително. Атмосферата на града е особена. Аз самия се върнах на стари години тук, тъй като във въздуха поезията самата тя диша. Не случайно толкова хора пишат тук и то пишат много хубава поезия. Защото живота край крайбрежието е друг, не е като вътрешност. Ние трябва да ползваме тая аура на морето, да, така се каже, да налагаме нашия културен продукт, нашия образ. А и литературата поначало е документ за времето си. Отразяват се неща, които остават, нали, на бъдещите поколения, който се интересува, естествено.